Близо 500 души са потърсили първа медицинска помощ в спешното отделение на най-голямата болница в Югозапада, Благоевградската. Най-честите причини са оплакванията на пациентите от високите температури през последните седмици. Как се справят с горещините в Благоевград, където за днес е обявен оранжев код за високи температури, Али Мисанков разказва. Обезводняване, високо кръвно или близки до инсулт симптоми. Това са над 50% от оплакванията на постъпилите пациенти в спешното отделение на Благоевградската болница през последната седмица. Само за миналото денонощие и миналите 24 часа са преминали 82 души, от които 49 са хоспитализирани. Само от вчера 8 пациента от тях са тези, които са колабирали. Имаше един пациент около обяд, дойде, млад мъж, но не повече от 40 години, както си седял в заведението, беше паднал и наранил челото си тук. В периода от 12 до 18 часа специалистите съветват да стоим на хладно и само при крайна необходимост да излизаме на пряка слънчева светлина. Въпреки съветите обаче не всички ги спазват. Много е жега, ама аз съм свикнал. Работим си по полето, свикнали сме, никакви грижи няма. Не ви притеснява топлото? Не, водата ни е студена. Изкарах близо 20 години по Гърция, така че свикнал съм. Седиме си вътре, пиеме си водичка и си трейкаме на климатичен. В най-топлите градове у нас от БЧК и местните власти раздават вода на хората. Това, което правим е превенция, съвети, хората да не излизат в много топлата част на деня, демек около обяд, след обяд. И също така БЧК има кампании за раздаване на вода. Не ни е основна задача, но когато се налага от колегите в различните областни съвети, се случва да мерите кръвно. Заради високите температури на все повече места в Благоевград се оставя и вода за животните, търсещи прохлада в жегата. Сега отиваме в Русе, столицата на горещините. Там доброволците на Българския червен кръст, освен че раздават вода на хората, също водят много важна кампания пак в тази посока. Съвети и препоръки как да се предпазваме от жегите. Наживо включваме сега Роман Сушков. Романе, здравей отново. Здравейте! Отново предупреждението за опасно време продължава да е валидно с пълна сила. Днес в 15 часа хидрометеорологичната станция в Русе измери 39 градуса. Съжалявам, аз мисля, че беше повече. От спешна помощ новината е, че няма хора, които са потърсили помощ заради жегите, слава Богу. Но нека първо Пламен Катонева и Владимир Русев да ни разкажат още малко. Втори пореден ден Русе е една от най-горещите точки у нас. Някои хора са свикнали с жегите край Дунав, други обаче все по-често подценяват високите градуси и когато са навън, търсят спасение под сянката. Свикнала съм, да, все пак съм от Русе, цял живот съм живяла тук. Винаги е имало такива жеги. С жегата трудно се боря. Повече течности. Не знам как се свиква на такива жеги. Трудно е. С шапка, с момента дори водичка. Ми сякат на пиче се прибирам. Близо 300 бутилки с минерална вода само за половин час успяха да раздадат доброволците към Младежкия червен кръст в центъра на Русе. Предвид бързината, с която раздадохме водата, 300 бутилки по това време, да, подценяват горещото време. Има и въпроси от рода на това какво дължим. Но има и хора, които са изненадани, благодарни са. Раздаваме им брошури за това как да се предпазват, какви случаи, каква помощ да си окажат, случай на топлинен удар, как да се грижат за възрастните хора и малките деца и животните. Заради жегата и днес спират движението на тежкотоварните автомобили над 20 тона от 13 до 21 часа. Най-горещо на 8 юли е било през 2000-та година, когато живакът в термометъра е отчел 42 градуса и 2 десети. Така, аз пак ще повторя съмнението си. Струва ми се, че температурата е по-висока. Напълно възможно и в близките минути, час, тя да надскочи 40 градуса. Но сега продължаваме с Толга Мехмедов, експерт в Българския червен кръст. Видяхме, че има интерес към раздаването на вода, но идеята е не да акцентираме върху това, регулярно е, а върху вашата кампания.
Точно така, Български червен кръст ежегодно вече стартирахме нашата традиционна, ще я нарека, кампания, в която освен, че раздаваме бутилирана вода на гражданите на Русе, ние всъщност имаме и една още много по-важна задача, именно предоставянето на информация за превенция на инцидентите по време на летния сезон, пряко в Русе. Нека да сме прагматични, практични, да напомним най-важното. Това сигурно е банално известно на хората, ама ние пак ще си го повторим това. Кое трябва да знаем за жегите и за поведението в тях? Така е, да, ние го повтаряме от началото на сезона, ще го повтаряме и до края. Основните правила са няколко. На първо място, много е важно гражданите наистина да не излизат в часовия диапазон от 11 до 5, дори и до 7 бих казал, тъй като тогава времето, особено и в Русе, е изключително жестоко, температурите са изключително високи, така че е важно да се предпазваме. На следващото място, животни, малки деца, а и възрастни хора нека да не остават затворени в автомобили, заедно с това да пием и вода, дори да не се чувстваме толкова жадни, по няколко глътки вода е хубаво да приемаме, за да предотвратим евентуална дехидратация. Заедно с това, освен съветите, които вече споменах, хубаво е да носим широки, светли дрехи, да се чувстваме удобно, без пристегнати елементи по нас. Разбира се, и да умеем да разпознаваме състоянията, свързани с температурата около нас, визирам топлинен, слънчев удар, припадъци и така нататък. Нека да припомним как изглеждат поразените от топлинен удар хора и околните какво трябва да знаят, как да постъпят. Основната симптоматика, по която биха могли да бъдат разпознати подобни хора, хора с такъв тип състояния, са свързани с дезориентация, гадене, повишена температура, участяване на жизнените показатели. И това, което можем да направим за пострадали с такива състояния, е на първо място да им окажем съдействие пряко, т.е. да отидем при тях, да им попитаме как са, да им дадем глътка вода, да ги преместим на хладно, по възможност място, на сенчесто място. И ако евентуално пострадали изпадне в безсъзнание или пък виждаме, че състоянието се влошава, за нещастие да позвоним на телефон 112 и да повикаме лекарски екип. Ами аз бих казал, че може би това трябва да е първото. Ще си позволя да го кажа, защото понякога минутите изчакването може да е фатално. Може би така първо да се обадим на... Това зависи от състоянието. Да. Колегите от спешна помощ, вие по-рано споменахте, че за щастие не са имали сигнали свързани с това време, но в крайна сметка не с всичко трябва да занимаваме спешна медицинска помощ, но все пак, ако преценим, че състоянието на пострадалия е достатъчно тежко, няма никакъв проблем да го направим. Нашия съвет като Български червен кръст и апел, който имаме, е хората да се обаждат на спешна помощ при съмнения, тъй като е по-добре да имаме едно съмнение, което да е проверено, отколкото да се стигне до нещастен инцидент, поради това, че не сме направили всичко, което е по нашите сили. Продължавате кампанията, ще има водичка, казахме, че не е най-важно. Да, продължаваме кампанията, докато жегата в Русе е жестока.